Добро утро! Започва пътуването към първи кръг на Drift Kings. 647, да. Унгария. Познато лице на BG Drift сцената, Никола. Ей, чакай. За нещастие Никола няма да кара с мене за сефте. Общо взето, но ще бъде спотър. Надъхал съм се, преди да се представи добре. Да, ако видите спин, Никола е виновен, защото за първ път е спотър. Наистина, абсолютно. Имам извинение вече. Окей, ще казахме това. Направо, да, между направо това иска да кажа. Това ще я да кажа. Никола дойде на време. Абсолютно нормално. Нали? За разлика от... За разлика от Радко. Да, ело. Да. Ще изпуснем стена. Чакай, а ние Радко познаваме ли го в канала? Ела сега, е, как бе, имаше го? Един епизод. Ела да се представиш, брат. Седиш тук, сваля тази качулка, избърши си аз... храната от устата. Да. Аз съм малко кенгуру. Има и станко механика на Букореж, брат. Момчето, колко да покара. Моля, снимай пътни, защото пропускаш ценни кадри. След това черната кутия си ти, брат. Хората трябва да разберат на си какво се е случило с нас. Е, какво се е случило? Радко караше просто! Не! Не, купак! В Румъния сме вече официално. Сега ради ще сипе горило в буса, вземем винетка и продължаваме към границата с Унгария. Имахме сериозни опасения във връзка с червеното на моту и синото на колата, тъй като червено и синьо, както знаем, Волтрон комбинация, бият се и не става нищо красиво. Но благодарение на Пресян и Листкит в Инстаграм имаме този дизайн, който смятам, че се получи доста добре и става хубаво преливане между двата контрастиращи цвята. Пристигнахме. Пътя беше топ, общо взето, до сега толкова бързо до тук не сме стигали. Леко уморени, отиваме да ядем и утре ще има организирано свободно каране от drifting.hu на трасето, на което ще бъде състезанието. Така че очаквайте тренировки и дебати с колегата Спотър. In my photo, looking real photogenic. Gentleman attire in threads that won't expire. I'm in the class of my own, my teacher got fucked. I'm out at Mufo, my belt got two G's on it. Her bag got two C's on it. My daughter's stroller got D's on it. Whoa. Free Big Meats, free Boosie and see murder. Like New Orleans, like Baltimore, come to Compton, you'll see murders. And my ARC murders, that's beef, nigga, no burgers. I'm insane and you Usain, nigga, better turn on them burners. Got coke swimming in that glass jar, bitch, go turn on them burners. Got dope selling this hotel, no half price, no retail. You a bitch, nigga, no female. I smack niggas, free will. I'm on the block like D12, I got the white, no D12. Like a little nigga in Africa, I was born tough in that cave. And that's real shit, no Will Smith and no nigga gay. But they yelling, I live in my head. Колата се добре, просто трябваше да имаш 20 км отгоре на ентри. Добре, хайде да си ги пишам сега, аз не мога трябва и колко да лекува време. И да видим, то отбойте на филка. Просто не се да си ги достатъчно, че знаеш къде. Да, и аз мисля така, просто пробвай с този сетъп повече засилка да видим какво ще става. Ами, мислям с нов картер, нивото на маслото е малко по-високо, отколкото трябва. И съответно, колата много лесно изпръва масло в кечки. Едно нещо, което не беше станало на тренировки. Но ето, че се появи на по-дълго и натоварващо трасе. Та ще източим половин кило от него и излизаме пак. Bad bitches and deep boys, we bring them out. If them niggas pussy, we touch them, we clean them out. This the voice of ghetto intelligence. If you got work, go to work, no work at your residence. For residence, work to Muhammad, that triple beam is heaven sent. Riding through the jungles in that motherfucking elephant. That's a great ghost.
Мина първата тренировка за деня. Като цяло не съм доволен от себе си. Трасето е от две части. Първата, много технична, състояща се от ентри и влизане в първи обратен. И втората, за мен лично, по-лесна част, която е дрифта, какъвто за мен трябва да бъде. Предавката ми е перфектна за втората част на трасето и къса за първата. И там имам да правя супер много, как да кажа, корекции в стила си на каране, според мен, за да може да мина нормално през тази част на трасето. Още не съм ги направил. Обвинявам Колю за това, ще няма... Като стандартен бей е българин, той е виновен. Аз се чувствам между другото сега като Димитър Пенев, малко такъв старши селекционер, брат. Значи, трасето е дрифтмастърско, така го определям аз. Той се заколи над 500 коня, 600-700 примерно. Ще има е супер, нали? Ще го правят както трябва, защото аз го гледам от гледна точка на това да има батали. Не само да мога минеш по трасето, а да мога да стане батъл, да стане тандем, хубаво да е интересно за гледане. Съответно това нещо няма да стане тук. Следващите два дни. Първата част, много бързо ентри, а където има бърза скорост, винаги има много малко място за грешка, съответно стават много грешки. Основният проблем е, това е за всички пилоти, че пускат много ъгъл на ентрито. Реално трябва да е с среден ъгъл, даже почти никакъв. Ако му минеш направо и да навият с съдиите, ще е най-добре. Най-добре ще стане. Транзишън е много важно къде ще направиш, за да мога да си фанеш линията вече за обратния завой. Още се бориме с това нещо. Пепи, както каза, предавката му е перфектна за втората половина, но... чука прекъсвачи за първата половина. Те ще се запитат, защо не слагате по-дългата предавка тогава. Не, аз слагаме, защото колата не изстига силата да се движи добре във втората част от трасето, да, с по-дългата предавка. И затова правим компромиса да сме конкурентни там, където трябва и по някакъв начин да протакаме това ентри и тази първа част. Отворихме малко сходимостта, ще има експеримент лек сега на втората тренировка. Да, но тия думи не станат такива... Не, да открили се някакви и веднага ножката е така. Да, да се изядеш после за тях и да се гледаме лошо. Аз мисля, че ще станат работите. Оптимистично съм настроен. Има проблясъци. Има проблясъци. Въпросът е пак, че просто няма да видим тандеми. Няма да видим батали. А, като на Букурещ. Като на Букурещ на парламента. Просто там имаше само един батъл. Мога с Петю. Точно така. Нали? Така че... Добре, окей, мисля, че рап за тази сесия. Ти ще казваш, да, брат, то наговори в канала на Kids, брат. Не го снимат за Kids и не мога млъкна. Не, подстрига се и стана нов човек. Да, верно, подстрига се. Pistol whipping, webs on the neck from the necklace stripping. Then I'm dipping up the block and I'm robbing bitches too. Up to herring bones and bamboos. I wouldn't give a fuck if you're in here. Give me the baby rings and the number one mom pendant. I'm slamming niggas like Shaquille. Shit is real. When it's time to eat a meal, I'm robbing steel. This mom Duke ain't giving me shit. So for the bread and butter, I leave niggas in the gutter. The word the mother, I'm dangerous. But you in my back, a fucking angel dust. When I touch my gap, motherfuckers take dirt naps. I'm all that and a dime sack. Where the payback? Amy, имаме база, има с какво да се работи. Тъпото е, че нали, заради отварянето отзада на колата, ти след това реши да я затвориш обратно, да, обаче я затвори прекалено. Да. И това си пролича, значи първо, самото отваряне си пролича веднага. На ентрито. Първата част на трасето ми стана много по-лесна за каране, но самите обратни, колата стана една мазна, трудно я вкарвах в линия и супер много трябваше да регулирам с левия крак, тъй като с него успявам да го купитя. Правих един чейс на Ела Коко. На този чейс просто аз не можех да правя трансовете, когато искам. Тя буквално нямаше нищо общо като поведение и това ме издразни супер много и казах: окей, ще се наглася, но ще бъда с агресивната сходимост, защото ме дразни това. Колата е много по-бавна и колата не ходи където съм свикнал да ходи и да прави това, което искам. Но
защото бързам естествено и съм петил, я затворих прекалено много, повече отколкото беше в началото, и тя пък стана вече в другата крайност. И го разбрахме това нещо чак след като свършиха тренировките. Да, аз като и свършиха тренировките им казах: момчета, дайте прегледаме тази кола, защото волана ми стои леко крив. Се оказа, че просто едното колело съм го накарал да гледа е така в публиката. Но имаше и леко изкривяване в предницата, защото имаше и едно излизане от трасето. Да, имах едно излизане. Те хората знаят, че това ми е талант. Направили сме сигурно един перфектен рън за деня, но поне знаем какво трябва да се случи утре и надявам се с малко рънове да влезем в час. Аз съм доволен. Не съм доволен. Така но, трябва. Да, не съм така доволен. Трябва. Аз като спечеля пак не съм доволен, така че така трябва. Пак виждам грешки, сори. Благодаря на шофьора. Ако може да ни оставите тук малко по-нагоре. Да. Служи в кадъра и колегата и Ники, той няма. Него никой не го вижда. Оператор. Е, Ники, сега ще снимам аз тебе. She got her hands all on her knees and then her bows on her thigh. She like to twerk and that's for certain cause I can see how she fly. She got me hype, I wanna bite it right now, yeah, yeah. Say, ah, yeah, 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 yeah. Hey. You can show the smell, make that ass trail. Niggas in the clues, spinning dudes when it's bad. Thinking real fine, standing by nine. High heels on, right on the time. Бързо включваме. На вчерашната тренировка в петък изхабихме 10 гуми. И аз естествено паника, няма да ни стигнат гумите за събота и за неделя. Хванах и купих 30. Викам, поне ще върнем 10 към София. Уви, заваля. И май, ще трябва да купим едно ремаркели, не знам. Не знам как ще ги прибереме. Ема няма ще се хлъзна на завоя, ще го наманджа. Няма да манджен завоя, казвам ти, без много корекция, ако трябва под Николоса. Как? Бутат го, хора го бутат толкова. Тебе ти трябва повече скорост за два ентри, което правиш. За гумите, които караш и сетъпа на колата, който си направил, трябва да дигнеш скоростта. Ентри спида трябва да ти е по-висок. Всички с подобен грип, механичен и на гуми, с по-висок атак спид. Ако ще го държиш тоя атак спид, по-добре отвори колата, човек. Нема стане. Ема, тя на обратните не се кара. Знам. Ти ако вземеш да го направиш, това направо метам слушалките си стъл. Се карам. Качваме се сега за какво тук драма. Метам оградата, брат. Ама какво правиш, бе? Какво правиш? Е, чуваш ли? А? Пуска гъста вече като дърпа ръчното си.
Добра работа. Браво, не, браво на Никола. Снеси инфото, когато трябваш. Право ти казвам, изтърпвам ми с ние на този завой. Остърга ли е такова гумите? Да, пипнах я май леко. Да, да, събрал съм гумите. Пипнах ги, аз ги усетих, че ги пипнах. Да. Да. Не знаем точно коя квалификация сме, за сега... Аз я пиша втора. Добре, той я пише втора. Реално Пепи беше втората, те ги пускат на група от 4. Пепи беше втората група от 4. Та може спокойно да кажем от 8 човека, той е втори. За мен е втори. Даже мога да товариме и да си ходим, втори сме. Като излязах, се наредих, беше абсолютно сухо. Почна да рами, докато ми дойде реда. Каза, че вече на писата е леко хлъзгаво, спикнахме малко гумите. На втория ми рън е фидбекна, че е още по-хлъзгаво, да не правя по-бързо ентри. Даже да, нали, да регулирам скоростта, да не е по-висока, така и направихме общо взето. И всичко беше в... така, случи се по план. Тегна явно някакво проклятие върху мене. Доста често квалификациите ми не са в две еднакви метеорологични условия. Взимайте си читав спотър, пичове. Като стане про нивото, няма нищо общо. Те първо предстои да разберем как се нареди топ 32-ката или топ 16-ка. Не знаем чака? Още. Купа, да. И вече тук започва истинската работа на спотъра, защото не е само да гледам Петио и да му казвам как да кара, ами да гледам и останалите, за да знам срещу кой как да кара. Рикап на тренировката. Добре, аз ще разкажа. Направих 4 ръна. Лидовете съм ги изчистил общо взето. Факт обаче, че на чейсовете на Ела Коко се сблъскам с нещата, не съм се сблъскал. Е, все пак той е най-бързи човек на пистата. Той е човека с най-висок ентри спид и там излизам извън комфортната си зона и като цяло се загубвам в пушка му и прочее. С цел. Не, тупа се експириенс, но няма не, как... Не, защото си цел, а с цел. Да. Затова се губиш от да, пушката. Да. Това е тактиката, реално, понеже при SL-а имаме ограничение в тази мощност тук за това трасе, тя е по-надолу от останалите. И заради това го карам да излезе по-външно, даже може би малко по-външно и от самия лид, за да може да си хване линията и след пушъка, реално той трябва да кара някакво време в дима, и след като излезе от там, като не е от матрицата, да може да застане правилно на момента на вратата вече за започването на обратния завой на лид колата, в случая на Ела Коко. Това нещо Пепи не успя да го прави, той като излезе от пушка, просто видя, че отива близо до Ела Коко, както и трябва, нали? Просто ръчна крачна и върна назад и изправи. Ще видим как ще продължи нататък топ 16 решетката. Да. И... Факт е, че на топ 8 вече излизам срещу топ квалификатора. Топ квалификацията. Втората топ квалификация, да. Наистина добър пилот и там ще трябва да е 100% ефорт, да. Както се казва. Да. Малко той е движение. Супер агресивен. Но нека гледах първо да минем през топ 16, нали? Гледах му батали. Доста интересен пилот. Това е общо взето. Нямам проблеми с колата. За съжаление, нашите сънародници се паднаха един срещу друг на Pro 2. Димо, да. Георгиев и Драго Руглинов. Димо продължи, за съжаление падна следващия батъл и за сега сме ние в Pro 1. Да. Най-доброто. Спонсора на това видео, брат. Най-доброто за парзорци. Да. Пепи сутринта си ми е заедите с това. Нали бе? Кажи да. Да бе, да бе. Да. Съгласи се. Аз си отивам. Петю Радичев и лидер по титул. Very, very big mistake.
Massimo Kekin in the leader position. Petio Radicev, the cheater. Tempóját tudja autózni. Azért nem rossz. Да, да, потъна гъза и захапа и ми свърне навън. Но на ентрито искам да видя какво съм направил, защото на ентрито на лид ми се изплъзна педала за съединка. Тя потъна и гъза и просто мина през гумите. Аз видях предна лява гума беше въздуха и викам, айде. Ами аз мислих, че съм му застанал добре на вратата. Ти беше добре застанал на вратата. Обаче нещо много... Той Никола казал, би го на Чейса, ама не очаквах да потъна като Чейса. Абе, аз се ядосвам, че са тъпи грешките. За пореден път. Бах ти педала, бе. Резултатът от това състезание на лице. Случват се и такива работи за нещастие. На мен особено се случват често. На батъл ми на топ 16, на лид, колкото и да звучи смотано. Изплъзна ми се педала на съединителя по време на ентрито като на най-големия аматьор. И оттам се занулих на лида ми на първия рън. На втория рън Никола ми каза, Пепи трябва да се постарая с чейса максимално. Дай виднах доколкото можах. Но ми изпадна задната гума на едната външна зона по време на чейс. И оттам колата се завъртя и мина директно през гумите. И получихме тази хубава работа 4 дни преди следващото ни състезание на Сот Дрифт. Та да, такива неща се случват. Както и да е, преглъщаме тежко, нали? Тегне малко на гърлото. Сухо. Да, сухо. Аз преглъщам сухо. Аз главата ми го виждах как се случва просто. Да. От работата на Ники съм супер доволен. Няма какво, нямам забележки абсолютно никакви. Имам забележки отново към пилота всеки път. Stay tuned, както се казва. Продължаваме и чакат ни още 3 състезания в рамките на 5 седмици. Ще гледаме да качваме максимално бързо клиповете и да не завършват по този начин. Това е.